Всеки ден един и същ въпрос. Не ти ли омръзна? Кво ти пука? Защо го правиш? Правя го, защото трябва да се събудиш. Култивиран ямбулски лемур такъв. Истинските мъже се броят на пръсти. Една шепа хора. Разбира се, че в социалните медии всеки е много здрав, всеки е много силен, всеки е батка, всеки е мафиот. Всеки участва в подприкритие. Но в реалния живот не е така. Защото всички много знаят и всички много лаят. Видяхме какво стана с ковида. Затвориха на като кучета по 20 минути на ден. Ако имаш куче, може да излизаш. Така както просто се говори за дигиталното ID. Утре си пускаш новините и си готов. И много хора си викат, сега ще излезнат на протести всички, не знам си го, това няма да стане. Няма да стане ли? Пускат му 15% намаление в Kaufland, ако се направи дигитално ID и всички са готови. Просто вярвам, че спорта е ключ към дисциплината и дисциплината е ключа към една по-силна и здрава нация. Затова го правя. Има 1000 пъти по-лесни начини за изкарване на пари и да ставаш известен. Не е да карам хората да спортуват, защото на никой не му се занимава, на никой не му се спортува. Защото в днешно време всеки си е легнал в комфортното легалце и се е завил през глава и му е много уютно и топло. И ако може и мама да го гушка, ще е най-добре. Ей, за това го правя. Спорта е здраве, да си ливно не е. Айде, чао!